на Booking Revolution. Това е подобно нещо като скетч. Да, днес ще играем. Реклама ли ми излиза? Добре, чакайте само да ми свърши рекламата. Да. Махамия. Примерно ще намеря тройна заплаха, ако има някъде. И четвор. Ще участва Дин Амбро, Джон Сина, Дин Амброс, така, AJ Styles и великият Ренди Ортън. Аз ще бъда от тук Дин Амброс. Ако загубим, спирам. Добре. Ако искате да снимам на тази игра още, само пишете долу в коментарите. Ако не искате, напишете и аз ще спра да снимам. Но, ако не искате, напишете пък на каква друга игра да снимам, която да е за телефон. Айде, то няма ли да се качва? Ето го да имам. Ето това съм аз. Добре. Джон Сина. Какво? О, това Роял Ръмпле. О, значи този матч ще свърши бързо. Да. Айде, сега да видим. Опасно става. Този Ренди Ортън е много опасен. Мисля тук отвън да стига. Айде, елиминах един. Айде, останахме ние четиримата. Това ще бъде много кратък матч. Печела. Вижда се. Айде, понеже съм гледан да го ударя. Чупих масата с него, да. Добре, това ще бъде, мисля, че за този видеоклип. Харесайте, абонирайте се и, както казах, ако не искате повече такива видео на тази игра, напишете. Но напишете на каква друга игра да снимам и то с телефон. Довиждане. Това беше от мен, Илан Ред.